Ora ti mette strano. Кое бе? Ванката какво ти е направил да те е бългаза? Ма той е педаски. Той така се прочиства вътрешно. Се изчиства. Чакай бе, ти ме питаш. Еми, какво иска? Човека е болен, бе. Той няма живот, няма нищо. Човека е болен. Той, какво искаш? Къде? Главата къде? Къде му отива, къде му? Това педас лъжа. Абе, лъж. Аз си он бас. Това педас лъжа. Това го изкапат. А това лъжа. Това капът не е Не нормално. лъже. Това капът не е нормално. Защо? Добре, бе, човече. Колко си ми удобен, ама поне сме приятели, че... Педас капът. Ти си мъченик. Аз ако те лъжа, защо да... Абе, ти не. Абе, защо Защо той... бе? Да, той защо за 100 лева да лъжи? За какво да те лъжи за 100 лева, бе? Аз защо не иска да работи за 100 лева? Ти луди? За 100 лева му да, колко Да. ще си има 50 000 лева. Еми да. Аз никой не е бил болен, тук е болен. То човека 10 дена беше болен. Той не можеше да се... Аз му казвам, че той не е никой болен. И мога утре да го изкарам през ОПЕ. Абе, ти си луд, Той не бе. е никой. Ти си луд, ненормален. Живи и здраве, ма ти си ненормален. Айде, приятел. За какво го псуваш човека, бе? Така е, приятел. Нямаш никой болен. Има болест. Жими. Знам, че ако съм някой забилен на мъж душата си... Перес капа. Какво болест имаш като пиеш? Аз ти правим ебела и си траем. Ако съм някой такъв... Ние ще ми приятел. Да, Не защо. Защото аз съм много добър. помагал си ми Ти ведно. си бастун. Перес е той. Помага ми за прозореца, ведно и зад за прозореца. Да. Да, ама ти казва, че... Ама сами го изкарат той. Лъжеш ти. Ти не пред очите да Не, разсипат тия и све. А да изкарат... За какво тропаш? Тапицерин. А мута ще каже и за тебе, така че... Той не лъже. Капан, аз ти казвам, че ти имаш никакъв болест. Ти си луд, ти нормален. Но не си луд, не нормален. Ти си... Ти еба мамата. За това живота ми ебава мамата. Капът. Ти те шибава газа. На! Добре, Какво да, бе? тук се гъзим пред птиц, пред... Перес, капът. Ти нямаш никакъв болест, бе. Перес. Ето тук пред тримата си свалям гащите, надърви си кура... Аз дам 1000 лева, ако те Ти нашли. имаш никакъв болест, бе. Цената на нула, браче, на Аз нула. се познавам от 30 години, бе. Перес, капът. Ти имаш никакъв болест. Без пари, Може без да пари. кажи. Свалям си гащите и да видим как ще ми го... Айде, Левски. Тапиш, той е болен, бе. Аз го познавам. Че очки Той е болен. Не! Той е толкова тъжен, че не е болен никога. Не, да. Той никога не е бил болен. Това перас капан. Едва държавата не всички да държава. Глупости, бе. Това перас... Колко е бе дължата, бе? С 100 лева? Какво направи с 100 лева? Какво ще направи бе с 100 лева? Ами да. Ти 100 лева какво ще направиш? Айде, ще направим И валите ти ли? утре. Няма проблем. Да ти почупим краката. Не, такова, няма проблем. Я. Примени го. Малко примени го. Това перас ще го кажа мотор да затвора. Карай го Абсолютно. за 100 лева.